Това е трети епизод на... Да, сетих се, това беше третия епизод на Subway Surfers. Абонирайте се за Графита БГ. Той вече направи повод клип по повод 30 абоната. Някой ме предложи да играе The Walking Dead Агарио. И това беше The Forest. И Беркото се казахме на Беркото да се абонирате. Той вече почти има на 100 абонементи. Fuck is this shit? Докупи ме на мисля. Где поеме 800 поеме. Пръднахме и излетяхме до луната. Малко скейтборда хора. Отади върху влака.
Как не слезат с това. What the fuck is this? Так будет. Лучше умри. Това почти ще направи на нов рекорд. Тук ще е малко напред на хора. Бах, снимайката. Как умре? Молодец. И това май ще бъде за днеска, хора, само. Това беше всичко от мене. Чао, чао.